Здравейте на всички! Искам да ви поздравя за това, че бяхте първите, които подавахте проект по програмата за енергийна ефективност. И въпреки дългото чакане, най-накрая стигнахме до кулминационния момент, в който откриваме строителната площадка на вашия блок. След хода на помъките, най-накрая започваме. Така че искам да ви поздравя. Стойността на проекта е близо 620 000 лева с ДДС. Срока за изпълнение е до 120 дни. Така че се надявам времето да е с нас, да е благоприятно и да позволява обектът да бъде завършен в срока, който изпълнителя е задал. Строителят ще бъде врачанска фирма, така че се надявам да работите, да им помагате на тях в работата, да им съдействате, така че бързо и в срок да успеят да санират вашата сграда. А пък вие като първия блок не само в Младост, но в целия град, да дадете пример на целия квартал, тъй като в Младост имаме слаба активност от страна на вашите съседи по отношение на програмата за енергийна ефективност. И имайки предвид факта, че другата година е последната, в която ще има 100% финансиране, надявам се да дадете добър пример на вашите съседи, а пък строителят бързо да успее да санира блока, така че всички ваши съседи да видят какво представлява вашето усърдие и да успеем да ги мотивираме те също да подадат документи, да направят своето сдружение, да не ходят по вашите мъки толкова... Колко години бяха? Две. Почти две години. За да могат да санират и те своите блокове. Хубавото обаче е, че във Враца като цяло програмата върви изключително добре. При 11 сдружения, които заварихме миналата година, днес във Враца имаме близо 100 сключени, подписани и направени сдружения на съкооператорите. За повече от 50 вече имаме подадени договори за финансиране към Българска банка за развитие, които обхващат близо 2600 човека в Враца. Така че програмата в нашия град върви изключително добре, благодарение на активната работа на нашите консултанти, на екипа от общината, които всяка вечер са в различни блокове и помагат на нашите съграждани да сключат своето сдружение, да подпишат договорите за подаване на документи за саниране. Така че се надявам с вашия пример в Модус да видим следващата година и повече сключени договори, повече подписани договори за саниране, така че да обновим колкото се може повече блокове в квартал Младост. А сега давам думата на председателя на сдружението, който също съм сигурен, че иска да каже няколко думи, имайки предвид активността на вашия блок и лично нейната ангажираност по националната програма. Аз искам да кажа, че много труден беше пътя до тук, но се надявам с общи усилия, с усилията на всички вас, и строителя да си свърши добре работата и да финализираме този проект както трябва и наистина да дадем пример на целия Младост. Младост е само 11 блока и може цял един квартал в България, да се каже дори, да бъде саниран. Затова чрез медиите апелирам към всички наши съграждани от квартал Младост и не само, да бъдат по-активни и да следват нашия пример. Браво за активността! Браво на всички ви! Аз сега искам да дам думата и на строителя фирма Гарант 90, които също да кажат няколко думи по отношение на бъдещото саниране на сградата. Ние ще се постараеме да извършим работата в срок, въпреки атмосферните условия, които няма да бъдат благоприятни, може би през по-голямата част. Работа ще бъде извършена качествено. Ще използваме при работата си като фирми, които контрагенти, които ще работят с тях с материали, са изискано и само врачански фирми също така. Целта ни е по този начин да гарантираме на хората по-голямо качество, по-добра гаранция и разбира се по-добра активност в врачанските фирми, така че тези пари, които са за това саниране, да могат да останат в града. Благодаря. Аз си пожелавам на Пролет да се съберем отново за откриването на санираната сграда. Разбира се. Лека работа, спорна. Благодарим.